ужасно непокорни вежди. Това лепило буквално ги залепи за кожата ми. Само вижте разликата. Лепило за вежди на NYX Cosmetics. Има го в няколко цвята. Аз използвам този, който е прозрачния вариант. Нанасям от продукта. След това притискам с една четка. Изчаквам малко да изсъхнат. Само вижте разликата. Тук всеки косъм гледа в своя собствена посока, а тук как са прилепнали за кожата ми. А тук ще използвам олив за вежди на Essence. Хора, внимавайте! Идвам с новите ми вежди! Днес имам странно чувство за хумор. Дали е нормално да се смея сама? Ако имате непокорни вежди, този вариант на марката Got To Be също е много добър избор. Този вариант също е бюджетен на марката Catrice, но не го харесвам и не го препоръчвам, защото започва да се бели след 2 часа. Пишете ми тук долу в коментар